Три, две, едно. Добър вечер на сите. Вие сте со най-новата емисия от коридор Бройо со македонско-бугарската седенка. Добре, всъщност, Иле, тебе какво те притеснява в името Северна Македония? Аз самия спокойно се казвам Македония, но също така мога да ти кажа, че името Северна Македония е съвсем добро. Освен това, географски е вярно и така нататък. Гошете, молам, да не обърнуваме внимание. Само това да му го обясня. Три пъти прашва Петър от Поморие дали е тук. Само това искам да обясня. Хващаш се за едно малко нещо и искаш, и изпущаш цялата идея, това, което той ти говори. Фокусирай се върху голямата идея, която той ти казва, не за малко. Все едно да се хвана, че бива да пишеш с, ние му викаме, пунктуационни знаци. Да има мегодумите там, да има къде трябва да има запетая или нещо друго. Фокус има в това, което каза. Говорът на... Какво ме притеснява? Вака се правят емисии по 2 часа, Гоше. Ме притеснява, оти не е демократил. Не е демократил. Аз за тебе можам да ти предавам демократия, брат. Айде, не ме заебавай. Големите демократии. Айде да не отварям устата. Големите демократии. Айде. Ама не беше и противозаконно. Исто така. Нали? В смисъл, референдум... Не бере, ами за името. Всичко си беше по правилата. Чекайте малце бе за името. Да. Па що не го запалихте събранието тогаш? Кога не чини името? Що дозволихте 8 пратеници от ДПМН да гласат за името? А како така не беше демократски? Що е демократски? Да дойдат да те прашат? Па нормално дека ти ги кажеш дека не си за промена на името. Никой не е за промена на името. Немой да мислиш, дека и в България никой бил за промена на името. Нито един македонски бугарин не бил за промена на името. Ама вие не ги примивте македонските бугари. Тега не било демократично. Повратете го, аз се радвам, ако го повратате. Но беше конституционно. Беше според правилата, каквито ги има в държавата. Народното събранието гласа, после имаше референдум, нямаше там, как се вика, трябва да имаш проценти, които гласуват. Така ли иначе не беше против правилата. Това искам да кажа. Или аз знам дека от народът не е донесено. Ако можете, повратете го. Но името... Как ги кажем, никой не беше за промена на името на Македония. Ако некои в Македония си мисли дека некои сакал некои да го смени името на Македония, той некои беше Гръция, си ја постигна целта. Сега со Гръция сте пак най-големи приятели, големите патриоти. Пак одите во Гръция на одмор, така? Гръците не са татари, не са фашисти. Во Солун одите на шопинг, ама нема да одите во Банско, оти Бугарија ви ставила во 2020 година вето. Јоти сака бугарите во Македонија да станат дел од уставот. Зато бугарите са татари и фашисти, а гръците што го смени името са многу арни. Така че смяната на името е заради односите помеѓу Македонија и Гърция. Бугарија тука нема намеса. И Бугарија други работи сака. Нали? Но та не говори за тия други работи.